улична надпревара с луксозни автомобили край канадския град Ванкувър завърши с арести. Всички шофьори са били на възраст между 18 и 20 години, като някои от тях са били с току-що издадени шофьорски книжки. Ферари, Мазерати, Ламборджини, Порше, Ауди, Мерцедес и Астън Мартин са само част от луксозните автомобили, с които тинейджерите се надбягвали по магистралата край Ванкувър. Надпреварата се водила със скорост от 200 км в час, като на много места автомобилите се движили два по два. Пътната полиция успява да спре всички 13 автомобила при излизането им от магистралата. Пред полицаите младежите обяснили, че бързали към най-близкото заведение, защото били гладни.